Вселената е ништо. Му усетите за ништо. Ке Hero Hunter, Strongest Hero не струват. Нештото което струва е нешто поголямо. Светот в Банга Throwing Ground има нешто ново, сврхестествено, космическо и непобедимо. Именно Космик Бугаро! Космик Бугаро! Космик Бугаро! Космик Бугаро! Виктор и Огњан, но бор заедно срещу потката, тој няма шанс, но те имат. Огњан го пътва, први Виктор, втори нокаут брадо. Космик Бугаро, Космик Бугаро, непобедима сила на Monster the Front. Потката си вика: слушај, брат, вие сте ништо, ще ви размачкам. А Виктор казва: слушај, брат, не мисля, че ще го направи, защото нямаш мозък, главата ти огнем като Наруто. Нинджа, слушай, кокошке, нямаше ликета, ни проблеми ще граш. Zero Hunter то само за слабаци, като тебе няма спор по въпроса. Единственото нещо, света сигурно и помогаща. Барабани моря, Космик Бугаро, Космик Бугаро, Космик Огњан и Виктор направо го убиха на кюфтенца.